Мисля, че това е малко по-трудно. Дъщеря ти е на 6 месеца. Може би е малко рано за вас да използвате това. Може да го пипаш. Искаш ли жокер? Момент. Мога ли да го докосвам? Да, да. Нямам никаква идея. Като сладолед? Изглежда нещо, което трябва да захапе детето. За зъбите, може би? Да, хайде ще ти го борим. Това е за плодове, слагаш плодовете и бебето може да ги смуча. Можем да кажем, че си 3 от 3. Значи плодът влиза вътре и детето по този начин яде. Да, защото плодът може да отиде навсякъде и така че ще ти го борим. Това е да го запази.